Загряването ще подобри физическото ви състояние и ще намали рискът от травми, затова не го пропускайте. Чрез него ще повишите работоспособността и еластичността на мускулите. Предлагаме ви една кратка загрявка, която ще подготви вашите стави и мускули за предстоящите упражнения и ще подобри храненето на тъканите. Започнете с плавни движения на врата напред и назад, вляво и вдясно. Повторете по няколко пъти. След това направете кръгови движения, за да загреете раменните и лакътните стави. Изпълнявайте по 8-10 повторения в посока. Застанете в разкрачен стоеж, поемете въздух, наведете тялото, задръжте в това положение и издишайте. Следват наклони, като докосвате десен крак с лява ръка и обратно. Поемете въздух, наклонете се към ляв крак, издишайте, задръжте около 5-10 секунди, а след това повторете и към десен. За да загреете добре кръста, изпълнете кръгове с трупа, като тялото минава през напред, встрани, назад, отново встрани и напред. Препоръчваме ви да изпълнявате и котешки гръбчета преди и след всяка тренировка.